влог номер 343, 30 март. Днес ще си говорим за няколко неща. Първото от което е за микрофона или микрофоните DPA-6060. Сега в момента слушаме тук отгоре бум микрофона, който е DPA-4017 с B преампа. Освен него, тук в Sound Device 633, посредством XLR адаптера за Microdot, аз съм включил двата броя DPA-6060, които имам. Сега, първия микрофон, сега ще го включа, е поставен тук долу. Те и двата всъщност на DPA са поставени тук долу. Това е DPA-6060, черен на цвят, т.е. това е белият на цвят, извинявам се, с Ursa Mini Foamy, всъщност не е Ursa Foamy, защото Ursa Foamy са малко по-големи. Ursa Mini Foamy и Ursa Tape, мисля, че така се казваше това лепило, което т.е. двойно лепящо тиксо, аз ще ви го покажа и него. И в момента този микрофон, както казахме, е монтиран тук на гърдите ми и звучи по този начин. Следващия микрофон, който всъщност е отново DPA-6060, отново с Microdot конекция към нашия Sound Device 633. Тук монтажа, който ползвах, видях преди малко в Instagram, като всъщност се прави донат или руло с джойстик и став. Това е двойно лепящо отново тиксо. И върху самото руло се монтира с Moleskine. Пак казвам, вие ще видите сега как всъщност се прави този монтаж. И така, каква ми е идеята всъщност? Искам да пробвам по какъв начин DPA микрофоните трябва да бъдат монтирани, за да звучат поне малко колкото Sanken COS 11. На мене това ми е голяма мъка, защото всъщност DPA микрофоните, заедно с аксесуарите, които имам за тях, това са щипка, това е Microdot адаптер за XLR, както и Microdot адаптер за моите всъщност Sony Wireless системи. Та цената на микрофона, заедно с нужните аксесуари и адаптери сега да не ви излъжа, но около 1300-1400 лева за бройка. Тоест, за всеки един от двата микрофона, които имам, аз съм похарчил по 1300 лева, да го наречеме общо. И всъщност този микрофон аз не мога да го накарам да звучи по начина, по който на мен ми се иска. Пробвам различни монтажи, пак казвам, с Ursa Foamy, с джойстик и став правя донат, но не ми се получават нещата и не знам. Видно е, че този микрофон е направен по принцип за хора, които снимат на най-високо ниво, хора с богат опит, хора, които имат в главата си 100 различни начина да монтираме микрофон, хора, които знаят много добре този микрофон, поставен тук с това фоми, с това лепящо адхесив, различен, с тази wind протекция, без тази wind протекция, с тази капсула, без тази капсула, как звучи. И така, просто не знам, смисъл, сега минахме на 4.17, да не се чуете какво става. Не знам, наистина, аз погледнете. Имам цяла кутийка с различни начини за монтаж и просто не мога да нацеля какво всъщност работи най-добре с този микрофон. Сега, снощи снимайки влога тук, заедно с Ursa Foamy, този микрофон по принцип звучи добре. Точно монтиран тук на гърдите ми. Ursa Foamy, двойно лепящо тиксо, т.е. специално, разбира се, на Ursa, за кожата. И отгоре просто е
тениската. Пробвах да си дигна тениската, нещата звучат по-зле. Много интересно, но факт. Всъщност, каквото е такова. Пак казвам, този монтаж, третия, който е с доната от джойстик и став, го видях преди малко, просто реших да го пробвам и всъщност тук да го споделя с вас и заедно да чуеме как звучи той. Сега аз ще направя следното нещо. Връщаме се на шотгън микрофона и сега аз ще се опитам да се разместа буската, за да чуете как звучи. Така, това е шотгън микрофона. Сега слушаме следващия, който е с Ursa Foamy. Това е с Ursa Foamy. И сега слушаме всъщност с доната от джойстик и став и Moleskine. Просто виждате, че и двата монтажа, които ползвам в момента, не вършат тази работа, която на мен ми се иска. Има го това търкане, чува се всъщност допирането на дрехите в микрофона и нещата не звучат добре. Сега аз, разбира се, имам и други варианти за монтаж на DPA-6060 с Bumblebee, но и всъщност Haida Mic мисля, че имах пак на 6060 монтаж, но това ще го оставяме за някоя друга вечер. Да пробвам всички различни варианти за монтаж на този микрофон, за да мога всъщност да стигна до най-правилния начин, който всъщност на мен да ми върши работа. Във втората част на влога искам да си поговорим за Ultrasync One на Atomos. Надявам се да фокусира. Който е много хубав таймбокс, но какво ми се случи? Както знаете, или може би не знаете, имам два такива броя. Един в момента се зарежда и сега ще ви обясня защо. Зареди ги, може би един ден след като ги купих на 100%. При което ги бях оставил в чантата, където ми седат wireless трансмитерите, нещата за монтиране на лав микрофоните, батерии имам там и разни други кабелчета и такова. Просто ги бях оставил двата трансмитера, т.е. двата таймкод генератора в тази чанта, където ми седат повечето от нещата. И сега тази вечер всъщност исках да запиша влога с таймкод, но уви нямах късмет, защото всъщност когато натиснем ето това копче, виждате ли, то всъщност светва. Сега ще се опитам пак да ви демонстрирам. Ето така. Светва и угасва. Светва и угасва. Тоест, седейки в чантата ми, двата ми таймкод генератора, без да осъзнавам, то е било натиснато постоянно това копче, казва, натиснете, за да... ето всъщност ще ви демонстрирам. Ако е натиснато постоянно копчето, какво се получава? Вижте, свети, угасне. Пак светва, пак угасва. Така. И по този начин батерията ми се е изтощила. Не знам, просто бях ужасно разочарован. Как може компания от ранга на Atomos, които наистина са мултимилионна компания, да произведат... те не че са го произведели, те всъщност го купиха от Timecode Systems, този и още няколко бокчета за таймкод, но можеш и да сложат просто едно копче тук, където е според мен доста защитено. On-off, on-off, on-off.
по този начин, да, всъщност, натискайки го, трябва да натиснете 2 пъти едновременно с ръките нагоре-надолу, за да се включи, но виждате, че всъщност прави проблем. И така, иначе, пак казвам, самите таймкод боксчета са много хубави, но за съжаление не са това, което трябва да бъдат. Или просто трябва да си намеря кутийка, в която да си дадат специално тези 2 бокчета, като много внимавам всъщност да не натискам бутоните, за да съм сигурен, че... Защото представете си, зареждам ги, оставям ги в чантата и утре имам снимки и аз отивайки на площадката, знам, че всъщност имам зареден таймкод бокс. Опитвам се да го включа, той изобщо не светва, защото му е паднала батерията и става нещо много трагикомично и така. Това е влога за тази вечер. Надявам се да хареса. Гледайте ме отново скоро. Мерси и чао!